Здравейте! Дойде време за представяне на ново вино. Днешният избор е съобразен изцяло с сезона, вкусовете и модата все още на българския пазар. Виното е Sauvignon Blanc, Нова Зеландия. Името на производителя е Wairau River, едноименно на реката, на чието брегове е ситуиран този производител. Там отглежда своите лозя и прави своето вино. Изключително свежо, минерално и приятно за пиене. Доста цитрусово, на вкус, на аромат, червен грейпфрут, папая, бъз. Общо взето доста богато вино с доста добра изразена киселинност, което го прави подходящо за абсолютно всички бели меса и морски дарове на скара, грил и каквото вие сами си пожелаете. Аз лично го препоръчвам с каламари на скара. На здраве!